Хора, днеска ще играем на Fortnite, аз съм Рапчо. Може би се питате къде ми е камерата, камерата се прецакат много тежко. Честно казано, китайски буклук. Та направо си еба майката. И да, надявам се да не ми изтрият YouTube, да не ми изтрият видеото за псовните. Ама карай все пак, ще правиме. Между другото, не искате да видите, ще разцъкаме малко Оазиса, защото не съм правил клип от много време. Искате ли да видите как ми изглежда камерата? Чай само да го включа. Може би видяхте. И затова ще го премахна. Ще разцъкаме малко на Оазис. Между другото, може да ме последвате в TikTok на новия акаунт. Валери Луксури. This one. The new account. The new my account. Да. Това ми е новия акаунт, защото стария имах някакви ограничения. Не можех да пращам съобщения или получаваме. Често казано много дълга история. Та 55 последовател е така на нищо. Че дори знае ли какво се случва. Между другото, тук почнаха да пускат много добре. С Simple Edit, очевидно. Като, може би... Аз на Battle Royale почнах да правя повече победи, отколкото на Reload. Просто тази камера се еба мамата тотално, не знам как ще го правим. Ама... с времето... Идвай да те... Да. Какво? Да. Пресите ли се, бе? Валери. По гласа. Пушка. Така, хора, имах поръчка за това, кажете го за акаунта ми в TikTok, защото там... евентуално 2027 ще може вече да поръчвате там дрехи и аксесуари. Ама това, който ми се обади, беше един мой приятел и... Да. Не е нужно да ви се обяснявам като... Точно човека дойде, брат, и аз реших да скочим. Какво ми е станало с мене, брат? Какво е станало? Аз защо съм толкова крив? Дипяя ли ми е много, брат? Какво? Не, аз не съм. Тук сега ако умра. Така. Не бягам.
Окей. Май почнах по-често да движа екрана. Аз сега няма и с какво да избя... Моля ти се, моля ти се, моля ти се, моля ти се, бягай, бягай! Бягай, брат. Бягай, бе, брат! На 3 съм. Мале, само ми набие един удар. И съм тотал кадет. Именно, брат, аз съм на 4. На 6. Ти очакваш да го убия. В смисъл... пръста ми. Промених с DPI тук. Брат, аз трябва да движа мишката и така, че да мога да направя един хубав едит. Тебе не те ли убих вече? Охо, ма първо е тебе ще убия. Аре бе! Май трябва да си дигна малко DPI-а. Така, така, вземаме това. Това почвам да писва малко. Лего. Къде си? Аре бе, защо спирам да стрелям? Гледай са. Пича докато се осъзнае. Докато се осъзнае, че трябва да стреля, брат. Аре бе, брат. Ха-ха! Аз съм много прост, брат. Shit on. Това е тоя. Ха! Пича се е бъгнал. Сега затова го убих. Нека му заслужава си. Чай, че си помисли, че това е спас. Брат, аз как... Буквално... Само си викам... Ти се шегуваш много тежко с мен. И хоп. Май трябва пак да си дигна DPI-а. Май така ще... Аз се чуя защо не мога да оцеля, брат. Зареже, бе. Добре. Значи, тръгнах да ви разправям, че само си викам аз колко кила имам и си викам така на ум без да гледам 6. Само поглеждам и виждам 6. Но това преди тези двата да ги направя.
100% че някой там ще кемпи. Бррр. Бррр. Аре. Ти се шегуваш с мене? Ти се шегуваш с мене? Как не го оцелих? Защо помпата страда толкова бавно? И защото... Идвай, идвай, идвай. Идвай, идвай. Идвай, идвай. Да, бе, брат. Трябваше да дойдеш, бе, трябваше, бе. По-рано трябваше, бе, брат ми. Я го я, иде. И хоп. Ти ще го с мене. Ще избягам, защото зоната идва, това много ме притеснява. Най-омразното нещо в тази игра. Ще те остава да не излизаш от този сторм, брат. Ай стана нещо, което не трябваше да става. Добре, нека си починам малко. Брат, аз еймбот ли имам? Пич. Май ще е на Battle Royale, защото... С новото време пуска. Венчър. Разбира се, че няма го подмина. Така... Окей. Чакай, бе! Аз съм много тъп. Аз забравих, аз си мислех, че съм с камера. А това всъщност не съм. И ви покавам, вижте ми акаунта, а то... Аз тотално забравих, че това не ми е включено, ама... Така, как... Ще ви покажа туториал, как да вземете коронката на човека примерно на тоя. Просто го следите, взимате преди него оръжие и го трепете и печелите, брат. Това е най-тъпото оръжие в света. Дори не знам защо го има. Не бе, как мислям? Защо играта ми стана толкова бъгава? Примерно сега ще видим някой с коронка, ще касаме при него и да. И ще го отрепаме. Нарочно гледам назад. Примерно и то се избирам. Само че стана проблем. В принцип не трябваше да става.
Няма да ми набие кръв. Не. Не ми кай, че трябва да слизам то на майна си райна. Какво имаш тук? Спокойно, знам, че е тук, просто я виж. Че дори не знаеш къде се намира. Не. Брат, ще махна това само да взема хантинг райфъла. Сега седно имам по-добър им. Собро, че и тук ще има някой. Не успях, май не трябваше да го слагам това. Окей. Кое е по-добро, това или това? Често казвам... Дарай това. Че аз как съм толкова малко кръв. Да, ама той верно ми наби. Си иска бе тъпата шоклейвка, защото ми писна на главата. Айде, още една. Хоп. Защо този пръст ме боли толкова много и едвам натискам, бе? Летящ човек ли видях? Много съм точен, брат. Много съм точен. I don't make bazik with me. Май то hunting rifle. Не, нещата не вървят по план. Аре! Де бе, шиваната игра смотана мръсна мама ти, бе, брат, мамка ти. Защо е така, бе, брат? Обясни ми. Защо е толкова бавна? Не, просто ми писна да се излагам пред вас, брат. Аз съм метата. Ако не го знаете, аз съм метата. Толкова много се изнервям вътрешно. Ще направо ми писна, брат.
по-добър. Да, сам къде имам един патрон. Не се пукай, не се пукай, не се пукай. Добре, де, къде са, де? Има някакъв туториал. Не е така. Свърши патроните. Аре, зареждай, бе, брат. Заеби се, брат. Аз оставих май това. Искам първо да се наглася нещата. Че, какво е направил това, бе, брат? Хил, тука вътре. Хил, ай тука е май. Ако проработи това, брат. Да не го хабиме. И преди на 8 и сега на 8. Баси, брат. Това ще бъде доста дълъг клип. Просто ми писа. Ето една секунда. Блиц. Баси. Не ви се иска да видите пак камерата.
Гледай, то врат не му. Сега я изключвам. Изключих я. Мишката си го превключвам на другото. На другия USB порт, да видим дали там ще проработи. Аре бе, не мога да го напъхам ли? Сега така ще ви е забил 3 часа и 3 дена. Май ще го... Да. Видео входно устройство, окей. Честно така, но забия повече отколкото трябва, ма направо, брат. Да играеме. Ти имаш коронка, искаш ли да ти я взема? Ти ли беше с коронката? Ай да. Не, то сме с вълната, брат, никакъв шанс. Не сте ме чули, брат. Са елтка, брат, 100 човека е тук. Окей, кацна. Тук може и да ме убият, ама карай. За какво сме дошли? За какво играем, брат? Искате ли видео на Brawl Stars, брат? Пишете в коментарите, искате ли видео нещо. Това. Аз ви казах, че ще изкачвам един връх. Само, че може и да се отложи... Ракета ли? Само, че може да се отложи да е за лятото, защото сама и се засудява времето. Ще стане малко трудно. Добре, SMG. Това като почна пищи, направо се изнервям, брат. Отваряй се. Чуя се сега това го вземам ли да не го ли. Естествено, че ще ми даде също, брат. Друго нещо няма. Аре, ще вземе. Скара, между другото, не знам що. Не знам за вас, ама според мен стана много крив. Ти да видиш. Кой и откъде се спусна? Shit.
коронка. Заграждаме се да не ни оттепат. Моля ти се изчакай да презарадя. Моля ти се, кажи ми, защо съм толкова мен? Буквално не съм ги кемпил, брат. Просто седях и чаках. И исках да направя това, което трябваше. И стана. Това бос ли е, бе? Явно. Едно. Яго. Колко съм му набил, никой не знае. Така че скачам му. Тап, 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 тап. Ай, шит. Оу! Успи, че ме остави на едно, брат. Тук трябваше ли да има медкит? И без кит мога. И без медкит, не кит. Не успях. Това не... Какво? Какво стана тук, що? И защо имам толкова малко материал? Добре, защо така ми се хъби, брат? Обясни ми. Това дори нямам представа за какво е. Той също буквално. Пич, ти не спря, бягаш, бе, брат. Аха, сега разбирам къде е. Това е нереално.
Май ще го наспама тежко. Е, това го искам. Пич, нямам помпа. Ще се наложи да избягам. Нещо малко се объркал. Не бе, не това бе, брат. Тук има медкит. И каже ми, че тук некъде кемпи. Има ли шанс за победа да направя победа? Shit. Моля ти се. Моля ти се. Брат, почва ми писва. Това ме пуска с най-добрите в света. Това е най-омразното нещо, брат. Се с най-добрите, бе, брат. Това бас тапанара как дойде и ме изкемпи. Право ми писва. Значи, излагаме се част, не знам си коя.